Казва за себе си, че е перачка на души, но официално Мадлен Алгафари е психотерапевт, автор, преводач и режисьор. Чувства се много у дома в Париж и в Родопите. Преди 20 години, съвсем между другото, по време на обикновен разговор, получава предложение за брак от съпруга си Нидал Алгафари. И от тогава са заедно. Плюс две деца, куче, две котки, заек, жаби и 6 птици. Нидал е режисьор и политически пиар. Казва, че всъщност работата му е да създава добри интриги. Добро утро, добре сте дошли. Добре сте. Здравейте. Се радваме, че сте ни на гости, както на всички да кажем, че сладките са истински, не са декор, може да се яде. Има сигурно и някакви други, ако тези не ви харесват. По едно кафе ще ви направят. Благодарим. Как сте? Аз съм добре, слабо ме вече кафето ми го направиха, ето го пред мене. Понеже представихме, че правиш интриги, май с това свърши визитката, коя е последната интрига, която е забъркал Нидал. А, не мога да се такова интрига, защото аз вече да ги приемам като интриги, приемам ги като нещо даденост от живота. Хората ги приемат като интриги. Да, иначе това е всеки дневи. Като такъв беше известен дълги години. Предполагам, че с възрастта или си станал по-добър в интригите и не ти личат. По-добър съм станал. По-добър си станал. По-добре ги върша вече. Тоест да не мога да се усеща, че са интриги. За те интриги се плаща, трябва да кажем. Това му е работата. Да. Последно за кого работим? Последно работих за няколко, значи, за от кандидат президентската кампания за Алексей Петров, от кандидат кметските в Карлово, за съветници в Пловдив, в Сапарева баня. Ма сам ли работиш? Какво или значи, смисъл, защото работа? Не, има някакъв екип, една който се събира. Една голяма биография каза. Не, не, има един огромен екип, който се събира, зависимост от случая и зависимост от поръчката, която ме поръча. Мадлен в екипа ли? Тя е началника на екипа, по принцип. Това го казва. Аз не знам дали видя погледа. Това го казва, да, по семейен смисъл или го казва в смисъл на това, което прави? Даже нещата, които ги работя, винаги съм имал нужда от нейните съвети, от това, което тя може да види, което неловимо за другите хора. Аз винаги съм завиждала на психолозите, особено като имам проблем с него. Аз исках да го питам дали и плаща. Служебен, добре, после ще питаш. Помагаш ли му наистина за с някакви съвети? Много съм далеч от политика и много малко разбирам от това. Ако има нещо, което да е чисто психологическо, да, мога да дам някакъв жокер. Тома има много психологическо. Абе, скромничи. Да, няма човек, за който да съм работил и да съм работил срещу някой, без да знам психологически му портрет благодарение на нея. Даже в най-елементарен разговор, като го водим, ме интересува тя какво ще каже, как ще каже за поведението му, за погледите му, за всяко едно движение, което прави. И това издава много. И слабости, и силни черти. Разбрали се, да. Тя не призна, но той... Тя не призна, но той е издаден. Не знам дали не направи грешка да се издаде пред не, конкуренцията. Това, какво, това са неща, които аз така или иначе говоря. Аз не мога да се оперирам от нещата, които вече са част от мисленето ми. И всъщност той много отдавна ги е усвоил. Да, според мен, ти сигурно си станал малко психолог и сам е понаучил с времето от теб. Абе, незавидна е съдбата на психолога, който... В случая даже не толкова на психолога, колкото на психотерапевта, защото са си две различни неща. А щом за терапия почваш да говориш, става интересно, да, заповядай. Защото най-малко може да работи с близките си. Ага. Невъзможно е. А ти работиш с групи индивидуално, какво предпочиташ? Скоро се виждахме с един психолог съвсем случайно и ни разказва нещо за практиката и стана дума за групова терапия. Ние, това много, нали, как така в група ще отидеш? И тогава разбрахме, че това бил най-ефективният метод всъщност, верно ли? Да, в група се работи винаги много по-ефикасно, защото е на степента на броя на участниците, ефекта и дълбочината и интензитета на работа. А как преодоляваш срама, да го нарека най-грубо? Няма такова нещо. Срам. Хората имат превратна представа от филмите и от книгите. Когато дадат група разбират, че става дума за нещо много различно. Това е малко като и с филмите. Ама ти работиш и медицински, нали? Защото зрителите са свикнали да те виждат в най-различно. Да, тоест коментари с най-различна степен на сериозност, по-скоро нали, под чертата по телевизията. А всъщност? Този тип терапия, с който се занимавам, защото има видове школи терапевтични, е психосоматична. Тоест, той е психотелесна. Ако медицината и психологията са били две различни науки, уви, за съжаление, в историята,
за някакъв период, то в психосоматиката те са двете страни едно и също нещо на монетата. Ти, смисъл, ти влезе в детайли. Душата и тялото. Под медицински така, имах предвид, помагаш на хора, които да, лекува се. В някакво средание. Става дума за лечение. Да. Психолога не може да лекува. Психотерапевта вече може да лекува. Той е друго образование. А ти на нея можеш ли да им помагаш? Разбрахме, че тя на теб може, но обратно. Не мога. Тези книги, които прочитате, са няколко вагона книги пред мене. Никога не мога да я стигна. Много е специално това нещо, което тя го работи. Идентифицира ли се той с хората, за които работи психологически? И трябва ли? Не. Не, лъжеш. Не. Защо? Той работеше дълго време за Левицата. И беше канен включително и от мене по... Ма той не е работил само за Левицата. Не, обаче ние го канихме на времето, като водехме разни други предавания, да коментираш неща от името на Левицата. Аз много дълго време работех основно с Левицата, работил съм и за други политически формации, но искам или искам, някакси те ми дадаха хляба в началото. Те преди ме поканиха да направя първия клип и си спомням още това студент в Кукуто. Аз не те питам като обвинение. Няма да го и приема като обвинение. Напротив, това е нещо, с което се гордея. Но първите години на демокрацията, като ни удари по главата, ме поканиха, първата политическа партия ме поканиха да направя клип. И за мен беше някакъв студент, го канат най-голямата партия да направи клип. И трябва да ти кажа, че за мен си беше страхотно нещо. Страхотна задача да се справя и смятам, че тогава се правих много хубаво с този клип. Много скандален. Кой беше този клип? Не знам дали си го спомните, но тогава вестник Демокрация му посвети две статии, уводната и на втора страница. Евгений Михайлов, много мой приятел тогава, плюв по този пенсиониран активист от АОНСО и не знам какво си, докато не се видях му как бе, що ме плюеш, така съм го правил. 10 години си проговорихме с него заради този клип, след което той ми каза, че след 10 години, като ни издобриха на една маса с него, каза, че заради този клип, който бях направил, излезна и тази историята с танковете. Mm-hmm. Но е далечното минало това. Тя със сигурност не го помни. Тя е малка, тя не помня, историята с танковете. Това е важна така случка. Разказвали се тия. Да, била си на, на колко съм 12 бил? Години. Това не се излага, нищо не помня, не може да помниш. Така да сметна. Чувстваш ли се принадлежен политически към Левицата? Да, изцяло. И сега? Не в... Значи, като се казва принадлежност към Левицата, това не означава към някаква политическа формация. Тоест, това не означава БСП. Не означава БКП, не означава партия на комунистите в България. Левицата като убеждение на лявото, че държавата трябва да има много по-силни функции, по-големи функции. Нали, с разлика от десните, които смятат, че трябва да е индивидуалността по-на първо място. По този начин, да, смятам, че съм изцяло към Левицата. За съжаление, тази Левица, която имаме в момента, се разби на много малки парченца. Не се води правилна политика там, неадекватна политика, според мен. И сега ще видим по този конгрес и тия скандали, какво ще стане. Това искахме да те питаме. Да стигнем до конгреса, да кажеш. Въпросния, нали, двубой Първанов Станишев, какво мислиш за него? Ако щеш и пиарски, какво мислиш, защото то е и ще е една дълга кампания до май месец. Чак толкова дълго няма да бъде, но за съжаление смятам, че някъде се объркаха конците в самото начало. В самото начало, когато се заяви Георги Първанов, когато да започна тази битка за този пост, и двамата говориха постоянно за някакъв вид политики, че всеки предлага някаква политика. За съжаление, аз от страна на Сергей Станишев до сега политика в последните няколко години такава, която той да разшири партията, да обнови, да направи нещо, такова нещо не видях. Тоест, той имаше възможност да го направи. От друга страна, очаквах, че Първанов ще излезе с нещо много конкретно. И ще кажа, искам първо, второ, трето. Много късно го направи. Той сега започва нещо да говори какво бих искал да направя. И смятам, че по-скоро битката там вече не е толкова за някакви идеи, за някаква реформация, реформирана БСП, по-скоро е за какво ще наделе. Като личност. Но и двамата са много силни. И двамата биха могли да водят тази партия, ако се обърнат малко повече към интересите на. В смисъл, сега не е девиза, който ти измисли един. Не, измислите, той е мускитарски един за всички, да. Всички за един, вече в момента не е много актуален. А, напротив, той е винаги актуален и тогава, когато трябваше да го налагаме този девиз, много тежки спорове имаше в изпълнителното бюро на БСП. Даже на два пъти членове на бюрото излизаха, напускаха демонстративно, защото това е безобразие. Там все още се мисли в онези клишета. На думата, примерно, справедливост, на думата на хляб, това, да, такива, да, които са толкова клиширани. Не, толкова клиширани. А БСП има нужда да се отвори малко.
да се отвори извън това твърдо ядро, което е свикнало с клишетата. Тоест да се отвори към тези, които са родени след промените. Да. Ти понеже казваш, че не разбираш от политика, може ли да направиш аполитични профили на Първанов и Станишев? Не. Можеш. Ако те ме попитат и са пред мен, да. Но не кажи може да се говори за някой, който не е дошъл сам да ти поиска мнението. Не, медицински. Не, кажи наистина какво мислиш. Това е разликата не, между тях. Не, категорично не. Никога не съм правила политически коментари, когато човека не е срещу мене. Даже имаше преди години един голям скандал с господин Кеворкян във всяка неделя, който се опита да ме накара да направя подобно нещо за господин Костов. Никакво лично отношение няма в това нещо, но когато някой седи срещу мен и ме попита, ще му кажа. Така не е професионално. Лично на него? Да, разбира се. Другото означава, означава да злоупотребя с професията си. Не, сигурно има. Това е един деонтологичен аспект, който е изключително важен да се съблюдава, защото в противен случай онова, с което аз лекувам, е вярата и доверието. Когато някой след това си каже, ма тази след това ще ме разказва и така наляво надясно ще ме обсъжда. Подобно нещо е непрофесионално. Да, мисля, че това между другото е големия страх на хората, които ходят при психолог, нали, да си извадиш всичко, което криеш толкова дълбоко, а за политиците да не говорим. Когато си публична личност, това чакаме. Ясно е, че един професионалист вижда неща, които дори човека сам за себе си не вижда. Това е нещото, от което аз разбирам. Така както един монтьор ще разбере, че по бръмченето на колата ми има нещо, аз изобщо няма да си дам сметка. Всеки с професията си, но е непрофесионално да се коментира без присъствието на самия човек или още по-малко без той да го пожела. От какво страдат хората днес? Там всички говорим стрес. Какво е най-масовото облакване? От 365 причини. От неосъзнатост. От неосъзнатост. Да, той тук ми намеква. Сега предстои да ми излезе новата книга, която за първи път наопак и обърнах всичко надолу с главата, защото реших, че може би този стил ще бъде по-достигащ до читателя. С много ирония и с много сарказъм и се казва как да се разболяваме качествено. Ага, обратното на как се излекуваме да отслабнем. Как да отслабнем? Да, 365 абсурдни съвета за саморазболяващи са или всъщност най-големите грешки, които правим в живота си, но зад всички тях седи неосъзнатост. А просто не знаем страшно много неща, които всъщност душата ни знае. На рационално ниво не ги знае. А трябва ли? Можем ли сами да си отговорим на такива въпроси или трябва човек да търси книга, човек като теб, специалист? Ако не намери книгата, ако не намери човека, живота сам го учи, но малко по-болезнен. Вие шамари. Когато търси доброволно процеса на израстване, защото терапията е това, не е нищо друго, не е толкова лекуване, колкото порастване, тогава по-безболезнено минава през. Какво е тя извън работата си? Много трудно мога да кажа какво е извън работата, защото аз в работата си не я познавам. Ако работи, не съм присъствал на едни сеанси, не съм присъствал. Да, видях, че гледаш с интерес, като говориш. А винаги ми интересува, като говориш. Имам много някои неща, като ги научавам всеки път, като ги кажа. Абе, нека си остава това, което тя да за мен е. Много по-различно е сигурно от това, което там е по-строга, може би, там е може по-твърда. А тя такава не е. Олицетворение на нежност е, олицетворение на уют създавам, олицетворение на доброта. Много неща са. Да. Които... Малко тъп въпрос, но поне прочетохме горе. Нали, вие сте се запознали и ти си предложил за 2 дена там или за 3 дена? Една седмица. Мислих, че за 2-3 дни викам бе много може кратко, но това е една седмица. Може би днес е деня, в който трябва да благодарим на Българската национална телевизия, защото тя ни запозна. А датата 7 април е много съдбовна. Добре, не, за една седмица все пак да й предложиш. Какво разбра, колко бързо го разбра? И всъщност той излиза психолога. Той ме наблюдаваше половин година преди това. Не беше една седмица. Ние работехме все пак заедно. Да, то е усещане, то е въпрос на усещане и когато можеш да прочетеш правилно в себе си вътре. Усещането, че това искам да го направя. Също нещо, като идеш да гледаш някъде на някаква природна картина и не мога да кажеш, че това е грозна линия. То веднага ти казва, това е картината, толкова е красива, толкова е добра. Така го усетих тогава и виждам не съм сбъркал. Тя сигурно само е чакала да ви предложи, защото на някой път положи. Не, а от тя беше толкова шашната тогава. Не, изненада, що ми да има. Така ли? Ама веднага ли ти отговори? Веднага. Да, отговорих, но не го очаквах. Някъде дълбоко си го исках, но беше така, между две изречения. Да, няма пръстени такива, няма.
на една тераса, седяхме, даже Бог да го прости, Велко Кънев. Гледах точно тогава, обяснях, че точно срещу нас живееше. Да, беше между изреченията. Знаеш ли, че там живее Велко Кънев? А всъщност сега не останеш да живееш тук при мен и да вземе служение. Ей така. Ние се смяхме много, когато четохме сега. Дядо ти би опитал, ти си всъщност половин серия цял, защото там трябваше да почна, но винаги почвам в края. Дядо ти питал, той бял ли е поне? Ами, това странно име с такова звучение. И когато вече разбра, че майка му си е българка, включително от нашия роден край, се успокои. Много разлика няма. Името вече е познато. Нидал ни взял, така баба ми беше къща. Ние се шегувахме с теб преди години, нали, че си от организацията за палестинската съпротива, но всъщност сега в Сирия става нещо. Имаш ли съпричастност? Знаеш ли какво Боже, става? Боже, да кажа само, че нещо не е само нещо. Значи, това, което успяхме да направя тук, в начало да организираме точно преди година и може би в седмица, са първите протести срещу режима в Сирия. Първи излезнахме пред посолствата. Тоест, започнал си да освобождаваш и други народи. Не, аз не казвам да освобода народа, но те случиха се грозни неща. Значи, аз не съм толкова против самия режим или самия диктатор, който там, но начин, по който постъпиха си ни 15 деца. Бяха арестувани, да, измъчвани. Тогава още не знаехме, че са 9 от тях убити. Но деца между 8 и 15 години за това, че са викали там, че искаме свобода, да ги изтезаваш и да ги убиеш, беше безобразие и общо взето това ескалира напрежението в Сирия. И се стигна до това безумие, което е сега. Преди една година жертвите бяха по 2-3 в петъците. Сега изведнъж почнаха по 40-50 на ден. Но ще е много сложно там и дай Боже да не се случи това, което Ванга е предрекла, че България се оправи, когато Сирия ки падне. Това го казва преди повече от 30 години. Това, ако да разбираш Сирия ке падне, какво значи? Може да Сирия? Може да е далече във времето. Може и да е далече във времето. Да, не, по управлянето на България са да не по това, че Сирия ке падне. Абе, не ми се иска да и така, ама не ми се иска и другото да падне. А голяма ли е тук сирийската общност в България? Как поддържаш? Мисля, че са около 1300 човека в България. Много са разнообразни. Разделени са общо взето на три равни части. Тези, които са против режима, тези, които са поддръжници на режима, тези, които казват далеч от работа и не ни интересува. Много ожесточени са. Слава Богу, тук не се стигна до ексцесии, до крайности, но в другите държави в Сирия вече се води война. Позицията на външно министерство и на правителството вижда ли си адекватна в този смисъл? Да, да, напълно. Значи, това е първият външен министър в света, Николай Младенов, който застана на позиция зад демонстрантите. Тъй като отиде в самото начало на революцията в Сирия, отида в Сирия, се срещна с диктатора Башар Асад и тогава аз му написах на писмо, извиня, ти чий удириш там. Като в същия ден, в който ти си говорил с него, са убити 3-4 човека и бяха, мисля, че 12 000 души в затворите изтезавани. Тогава той ни изпрати първото официално писмо, което го е в света за подкрепа на опозицията. И оттам, благодарение на него, на неговите разговори, които води в Европейския съюз с негови колеги, успяха да доста да обърнат. Включително Николай Младенов е един от хората, които успяха да обърнат политиката на Европа основно към демонстрантите. Чест ти прави, че го казваш, признаваш и така. Не, какво да го признавам, това е негова заслуга изцяло. Къде ли сте двамата в Сирия заедно? Да, два пъти. За съвсем мъничко. За по две седмици. Какво си спомняш? А, едното, което си спомням, не искам, ама го спомням, ще го помня цял живот. Защо? Нидал беше още продуцент на Наблюдател. Едно предаване коментарно, което Тома Томов и Дмитрий Иванов водеха. Не, ще почнахте да ми обяснявате всичко, помня. Не казвай, че го помниш. И тогава снимах един филм и аз отидох с... дъщеря ни беше на 3, заедно с екипа, за да мога да се запозная с роднините, тъй като той няма възможност иначе да влиза в страната, тъй като ще го вземат войник, не е служил. Ага. И това беше единствената възможност, тъй като все пак е телевизионен екип, да пътувам отделно, разбира се, и точно защото пътувах отделно, имах огромен проблем. Той пътуваше с кола, с всички камери, касети. Аз на връщане се озовах в странна ситуация, в която ми казаха, че това дете не може да напусне Сирия, аз да си заминавам за Европа. Детето трябва да остане там, защото го няма таткото.
независимо от нотариалните документи. Да. Там такова нещо, след като бащата го няма. Мисля, че съм гледал филм дори по-подобен. Е, не беше чак като филма. Бе, изключително абсурден и тъп филм. Не беше чак като филма, но ми се подкосиха краката. Нищо не съм казала. Така както бе го разбирам арабски, изведнъж всичко разбира. Да. Този, който ми говореше униформения. И добре, че беше мир на праха му, неговия татко. Той тогава все още беше депутат, имаше специална карта и беше влязъл с мен зад бариерата, за да ми носи куфарите, защото съм сама с дете. И каза, аз съм бащата на бащата, освен че съм старейшина на семейството, мога да се подпиша. И ми разрешиха да си взема дъщеря ми. Но беше много шоково и за нея, защото изровиха всички куфари, за първи път ме вкараха в кабинка за пълен обиск, тя маничка на три, отвън сама реве, не знае какво да, се случва. Да, може ситуация. И така беше. Иначе всичко друго, което си спомням, са много лели, много роднини, много братовчеди, много ядене, ужасно много. Та виж как не си признаваш най-главното. Това, което не е шашна в Сирия, ама изкарваш извън релсите. Че там, като ти кажат, примерно ще дойде по обяд в 12, това, че е дошъл в 3 часа или в 4 часа, не трябва да ти прави впечатление. Да, никога не прави. А Диана ще се подредила, готова и седи, чакай 12 без 5, айде готови сме. Аз съм войник. Чакай бе, чакай. Аз искам от сега да знам на 27 септември в 5 часа какво ще се случва. А там всичко е утре, може би, ще говорим, ще видим, ще решим. Нищо никога не е ясно, това ме побъркваше. Ти имаш ли такива чертив характер? По-лежерен ли си от към организация? А, не. Не. Е, ма той си роден тук, Средата го мачка. Може ли жените да бъдат лидери в политиката? Ай, аз това исках да я питам. Това ни е следващата тема и следващия събеседник. Да, може. Може. Как? С това, че са жени, все пак живеем в 21 век. И жената днес, без да съм никаква представителка на феминистки и каквито и да било организации, е много по-балансирана, отколкото мъжа, защото еманципацията при жената е започнала някъде преди около 100 години, т.е. мъжкото в нея е вече добре реабилитирано и балансирано. Докато женското у мъжа тепърва сега започва да се реабилитира, това го прави много... Това не е нито е диагноза, нито е обвинение. Това е една констатация. И това е хубаво, че започва да се случва. Особено за българския мъж е изключително важно нещо, за да може да стане цял и завършен, защото иначе той не е балансиран. Без да се генерализира. Естествено, че има... Пиарски с две думи. Всякакви жената, хора, но женското начало, айде не говорим само за жените, е онова, което изключително много е нужно в момента, защото е духа на заедността, на съпричастието, на състраданието, нещото, от което планетата се нуждае. Две думи. Значи, жена политически лидер. Първо моето лично мнение, тази разлика между мъж и жена, дали да бъде за каквато да е позиция в обществото, не права. Но в конкретен случай сигурно става въпрос за госпожа Кунева. Ето е там, да. Да. Това, което ми прави впечатление, че други жени, които се опитаха по някакъв начин да тръгнат в политиката и се сбъркаха много, като се подадаха на течението. Това, което ми харесва за сега в госпожа Кунева, което го прави, че подбира изключително качествени хора в екипа си. Значи аз познавам човека, който ще отговаря за Пловдив или там ще има силна функция в Пловдив и смятам, че е един от изключително качествените хора в държавата. Виждам екипа около нея. Ако успеят това да се пребори, да ги задържи такива хора около себе си, да работи с такива хора и да не се подаде на всичко това, което са се подавали другите политически партии. Да, ако ще е корупция, на продажба на влияние, на продажба на собственото си аз също. Тогава може и да излязат. И тогава няма разлика дали е мъж или жена. Добре, много ви благодарим, че бяхте наши гости. Беше интересно в по-голямата част. Благодарим. Саркастичен, както винаги. Да, останете с нас. Както разбрахте, Меглена Кунева е следващия.